Готови ли сте да внесете магията на театъра у дома? С дървения куклен театър Ейхорн ще създадете незабравими моменти за вашето дете. Дървеният куклен театър Ейхорн носи много радост и весели емоции, но е и мощен инструмент за развитие на детската креативност и социални умения. Чрез разиграването на различни роли и сюжети, децата обогатяват своето въображение, подобряват речевите си умения, учат се на емпатия и сътрудничество. Дървеният куклен театър Ейхорн разполага с основа за куклен театър, с размери 64 на 110 см и два различни декора. Разнообразието от декори позволява на децата да разиграят различни сюжети и да създават свои собствени и приказни истории. Докато манипулират куклите и декорите, те стимулират финната моторика и координацията си. кукленият театър Ейхорн разполага с точен часовник. Стрелките на часовника могат да се движат с ръка, което добавя още един забавен и същевременно образователен елемент. Докато играят, децата ще разпознават и настройват стрелките за точния част на представлението. Така ще имат възможност да поканят най-важната публика на света мама, тати, баба и дядо на своето специално шоу. Подарете на вашето дете магията на театъра и наблюдавайте как се развиват неговите въображения и умения. В дървения куклен театър Ейхорн малките артисти ще се потопят в света на фантазията, творчеството и креативността.